Християн Талев, популярен сред българските музикални фенове с прякора Криско, е едва на 23 години, но славата отдавна не му е чужда. Габровецът израства в семейство на музиканти, което определено си личи, съдейки по творчеството на младия изпълнител. Още като дете Криско се изявява в различни музикални предавания, а през 2005 година, когато е едва на 17 години, започва да пише своите авторски парчета, които са предимно с поп и хип-хоп звучене. Малко по-късно той записва тон режисура в Нов български университет и започва да се изявява като диджей. Известността на Криско далеч не се крепи само на музикалния му талант. През 2010 година в интернет пространството се появи видео с еротично съдържание, което привлекателна брюнетка обсипва младия изпълнител с гореща френска любов. Криско отрече, че това е евтин пиар и коментира, че видеото е било за домашно ползване. Факт обаче е, че всички медии гръмнаха след тази пикантна случка. През 2008 година и 2009 година той прави хит след хит, като едни от най-популярните заглавия в личното му творчество са «Млади булки», «Тя е кучка» и «Остани за обяд». Напоследък младият изпълнител направи няколко съвместни проекта със свои колеги, между които са D-Flow, 100 кила, Елица Тодорова, Мирон, Невена Цонева и група Конкурент. Сцената обаче не е достатъчно поле за изява на Криско. Неотдавна той стартира своя продуцентска дейност, като наскоро излезе и първото парче на Миро, чийто текст и музика са дело на младия талант. Криско пише също и за малката Дивна, която беше дуетна половинка на Миро в популярния телевизионен формат. След известно затишие от към самостоятелни проекти излиза и чисто новото парче на изпълнителя «Разрешена любов». Пожелаваме на Криско вдъхновението никога да не го напуска, защото за нас определено ще бъде загуба, ако това се случи. България има нужда от своите таланти, а то определено покрива всички критерии, необходими за успех, както на сцената, така и в кухнята на музикалния шоу-бизнес.